По инициатива на патриотите от ВМРО в Самоков вече има паметен знак на Гоце Делчев. Поредното ни патриотично начинание се увенчава с успех. Днес в Самоков завършихме инициатива, започнала преди 2 години. Монтирахме паметен знак на признателните жители на града към апостола на свободата на българите в Македония и Одринско. Именно сега повече от всякога ни е нужна личността на Гоце, която да служи като обединител на хората от Република България и Северна Македония, отбелязат от патриотичната организация. Делчев войвода през целия си жизнен път никога не е крил българското си родословие и винаги се е борил за свободата на Македония. Всяка една спекулация с Гоце, неговата личност и живот, е една нагла спекулация на Белград, целяща да отдалечи Република Македония от европейското й бъдеще и да я върне към титовизма, който узакони антибългаризма по течението на река Вардар. Гоце е доказал с дела, че е борец за свобода, а не за Титова Сърбославия. Казвам се Кирил Стойков и съм председател на Самоковската организация на ВМРО. Те съм особено щастлив и горд, че една инициатива, която я поехме преди 2 години, се реализира. А то точно това е, че днес поставихме паметен знак на апостола на свободата за българите в Македония, Гоце Делчев. Защо в Самоков? Самоков е бил отправна точка за много войводи и чети към поробената все още Македония. Тук в Самоков Гоце Делчев за кратко учи в Железарското училище и създава първият таен македонски кръжок, наименуван на един друг голям българин от Македония, Трайко Китанчев. Към днешна дата личността на Гоце Делчев не би трябвало да бъде разединител между двата братски народа, а трябва да ги обединява. Затова от тук, от това място, искам да отправя една покана към министър-председателите на Република България Бойко Борисов и министър-председателя на Република Северна Македония Зоран Заев да уважат събитието, което ще предстоящото събитие по откриването на плочата. Припомняме, че в края на месец юли 2019 година местните патриоти от ВМРО инициираха поставянето на паметен знак с лика на Гоце Делчев на централно място в Самоков и входираха своето желание до градоначалника. За нейното изработване и монтиране патриотите са се погрижили със собствени сили и средства.